Пътищата на Жаклина и Марчел Ямелиеви, посветили живота си на изобразителното изкуство от преди повече от 20 години, се сливат още в студентството им. И двамата са завършили живопис през 1988 година в Велико Търново, където по-късно остават да живеят и творят заедно. В Русе, родният град на Марчел, арт-двойката открива за 7-ми пореден път своя самостоятелна изложба през първия месец на годината. Картините на семейство Ямелиеви са част от обзавеждането на хора от десетки държави, като изкуството им успява да задоволи и най-претенциозния вкус в арт средите. Над 100 платна в различен формат, в това число и миниатюри, са творбите, които ще зарадват русенци този януари в малката галерия на улица Борисова, номер 6. Зимни пейзажи, натюрморти, както и търновски пейзажи от миналия век, в които стария град оживява пред очите на ценителите на изобразителното изкуство, са част от сегашната изложбена палитра на двамата живописци. Ето какво споделя пред нашата камера Марчел Ямелиев. Това е ваша 7-ма поред изложба. Какво е по-различното тази година? Има ли нещо ново, което досега не сте рисували? Най-новите неща, които предлагаме тази година, са пейзажите от Света гора, от нашия манастир Зограф. Те са по-различното в изложбата ни и по-голямото присъствие на пейзажи от Велико Търново. Това са нещата, към които акцентираме, но до нас са и картините, които обикновено рисуваме. Дунавските лодки, реката, натюрморти, цветя. Общо взето работим във всички жанрове на изобразителното изкуство. Рисувате повече от 20 години. Какво най-често ви вдъхновява във вашата работа? Вдъхновението е много важен момент. Как да кажа, не го търсим за радост, нали, защото то постоянно е при нас и всичко ни вдъхновява. Още когато завършихме, започнахме да работим във всички жанрови и така, аз лично смятам да не се разделям с удоволствието, което изпитам да рисувам и природен пейзаж, и архитектурен пейзаж, реката, Дунава, разбира се, лодките, цветята ме вдъхновяват винаги. Изобщо красивото е навсякъде около нас. Ако ние сме слепи да не го виждаме, това във всички случаи така ни отдалечава от нормалното. Кое е любимото нещо, което най-много обичате да рисувате, или място, или не знам, и кое всъщност най-много се харесва на вашите, на ценителите на изобразителното изкуство? Не мога да кажа. Мен лично може да ме вдъхнови една почти порутена българска къща и в същия момент може да ме вдъхнови едно съвсем малко цвете. Или пък, как да кажа, човек трябва да има отзивчивост към всичко около себе си, да вижда смисъла, по-дълбокото му съдържание. И ако това умеем да правим, значи ние просто се преживяваме всичко около нас. Според мен всичко ме вдъхновява. Не ме вдъхновяват само лошите човешки действия. Те са така нещо, което трябва да ни, как да кажа, да ни накара да се замислим, да се помолим това да не се повтаря и така. А какви са различията и допирните точки с съпругата ви? Вие работите също от началото на вашата кариера заедно. Как да кажа, ние с съпругата ми работим всеки ден, един до друг и за нас няма състезания. Ние работим различни неща. Обикновено така харесваме ни същи неща, но така създаваме някакво разнообразие. Нашите занимания ги приемаме като едно упражнение, като още едно упражнение в това, което правим, защото имаме желание все повече и повече да влагаме вярата си, силата си в картините и се радваме, че хората успяват да ги прочитат. Маслените картини, които изпъкват със своя колоритен и плътен рисунък, могат да бъдат видяни до 26 януари.